си се наработил, значи ти е време за почивка. Така че слагай слушалките, а аз през това време ще ти споделя едно мое мнение относно предаване, което по-скоро реалити, което се излъчва в YouTube. Нарочно няма да му кажа името, но ти ще се сетиш кое е. В това предаване са събрали 6 пълни, много пълни дами и измежду тях ще изберат най-красивата. Предполагам, предаването е заснето с цел забавление, но мисля, че са преминали границата на забавното. И това реалити си стана цирк. Тотален цирк. Аз го гледам за втора година. Навън има доста коли и много шумно. Ще се опитам след това да изрежа, който мога. Но те направо форсират. Както и да е. Попаднах на първия сезон на това предаване за Макси Дами. Мисля, че беше преди 2 години, когато беше и разгара на COVID пандемията. И понеже на всички ни се налагаше повечко време да стоим вкъщи, бях принудена буквално да изроя целия YouTube и гледах какви ли не неща. Та така попаднах и на това предаване за Макси Дами. Първия сезон ми действаше много добре. Може би с оглед тогава на пандемичната обстановка, когато от всякъде всичко беше само депресия. Този сезон ми беше като някаква глътка свеж въздух и много му се радвах. И нямах търпение да качат всеки следващ епизод. Дори ще ти призная, че миналата година очаквах с нетърпение отново да видя това предаване, но не го заснеха. Има го сега, 2 години по-късно. И започнах да го гледам с много голямо желание. Но като всяко хубаво нещо, всяко си има но. Тази година сценаристите, ако изобщо има такива, защото като гледам продукцията е с много нисък бюджет, тази година нещата стоят по коренно различен начин. Не знам, аз ли съм помъдряла за 2 години или предаването е изпростяло, но извинявайте, не можете да съберете 6 дами, които отиват за да се забавляват и да се срещнат с приятели и още в първия епизод да ги настроите една срещу друга. Измислиха им скандал, само и само да има крясъци, женски викове. И беше цирк. Все едно гледаш едни лелки на селския мегдан. Аз съм наясно, че тези момичета са там доброволно. И по всяко време, ако разбира се договор им го позволява, те могат да напуснат, ако нещо не им харесва. И все пак, мисля си, че добрия вкус към шегата тук е доста
са жени с затлъстяване. А както знаем, затлъстяването е бич номер 1 на 21 век. Това си е заболяване. Така че подигравайки се на тези жени, всъщност продукцията се подиграва на болни жени, което за мен е недопустимо. Аз това го приех малко лично, защото аз самата преди години имах проблем с килограми, които не можех да смъкна по никакъв начин. Това се случи след моята бременност, след раждането. Кърмих една година и след още една година, т.е. 2 години след раждането, тялото ми беше извън строя. Аз не можех да се позная. За цялата бременност качих максимум 14 кг. И на излизане от родилното, може би има значение, че това, може би има и значение факта, че родих секцио, но след като излязох от родилното, аз имах да свалям само 7 кг. И бях толкова доволна. Бях напълно сигурна, че ще се справя и само за няколко месеца ще си бъда в моята стара добра форма. До този момент тялото ми никога не ме беше предавало. По принцип аз съм висока 1,73 и винаги съм била 55-56 кг. И чаках тези килограми да се смъкнат от само себе си. Все пак, знаете, майка с малко дете, която постоянно обикаля площадки и винаги в движение, не води съседно начин на живот. И предполагах, че килограмите сами ще изчезнат. Обаче не стана така. В един момент забелязах, че килограмите започнаха дори да се увеличават. И от 7 излишни килограма станаха 8, 9, 10. И аз си казах, че тук има нещо, което не е наред. Паралелно с това започнах да имам проблеми с цикъла. Менструацията ми стана изключително нередовна. Лошото беше, че тези излишни килограми, които вече от 7 бяха станали 10 и нагоре, бяха струпани единствено в областта на корема и на така наречените паласки. И можете да си представите как съм изглеждала. Едно високо слабо тяло и изведнъж един изтут напред корем. Аз се срамувах
тогава, съвсем случайно, една моя приятелка ми подсказа един пчелен продукт, който ми реши проблема. И ми се налага още да го взимам. Почти 10 години след раждането продължавам да си поддържам състоянието с това пчелен продукт. Без някаква хормонална терапия, без скъпи лекарства. Един пчелен продукт, който струва 6-7 лева. Но мисълта ми е, като казвам това, искам да те уверя, че много добре знам какво е да имаш излишни килограми и да не знаеш как да се справиш с тях. Защото съм убедена, че момичетата, които са в това реалити, те са с наднормени килограми не от лакомия, не от много ядене, а просто защото страдат от заболявания. И на такива хора трябва да им се помага, а не да се усмиват. Има една много хубава поговорка: ако не можеш да помогнеш на някого, по-добре не му вреди. Мисля, че всичко щеше да бъде много по-позитивно, ако тези 6 момичета бяха срещнати с екип от професионалисти. Ендокринолози, гинеколози, диетолози, фитнес инструктори. И тези професионалисти да работят с момичетата индивидуално и в един дълъг период, да речем 6 месеца, да ги напътстват и да проследяват състоянието им. И мисля, че освен, че на тях самите щеше да им е полезно, щеше да е полезно и за зрителите. Но явно, когато е замислен формата, се е целяла младежката аудитория. Защото тинейджърите винаги ще се смеят на дебели лелки, които се правят на циркаджийки. А всъщност това са болни жени. Да не забравяме след себе си затлъстяването какви проблеми допълнителни може да донесе на една жена. Хипертония, диабет, не дай си Боже, проблеми с забременяването. Дори една от жените вътре сподели, че има 5 неуспешни инвитро процедури. Ами това е много жалко. Както казах, за някой тинейджър това може да е много забавно, но от моята камбанария, една жена на 42 години, това е недопустимо. Да вземеш под прицел една жена, която всячески иска да стане майка, и да ги поставяш в такива смешни, абсурдни ситуации. Защото оставете това, че ги карат да си крещят и да бъдат наострени една срещу друга. Гледах епизод, в който едва ли не ги накараха да тръгнат по улиците на Търново и да просят пари от минувачите с цел благотворителност. Слава Богу, една от участничките се усети и отказа. Довода й беше, че тя е от този град, от Велико Търново. И е неудобно, защото някой познат може да я види. Аз съм убедена, че тези жени и момичета взимат участие в предаването, за да могат да се разнообразят, да си доставят някакви емоции. Сигурно има и такива по-младичките, може би, които търсят бърза слава. И може би не подозират в какво ги въвеждат